Какво става, хора? Здравейте! Днес сме с поредното видео в моя канал. Сега ще отворим Brawl Pass отгоре, даже отдолу тук съм събрал малко работи. Legendary Star Drop съм запазил и цели 6 или 16, не виждам, Random Star Drop. Това ще е много епично видео. Праскайте палеца нагоре, абонирайте се за канала и да започваме. Ще си вземем 1000 блинк, още 1500 блинк. Много пинче с яйцето, 100 кредита за фейм, 100 блинк, 100 коинс, не 1000 коинс, още 1500 коинс. Добре, ядосано пинче с такова яйце. Още кредити, още блинк, джемове. Пляскащо Годзила яйце. 1000, 1500 PowerPoints. Още 1000 блинк, още 100 блинк. Още 100 кредита. С палче. Ето вижте, то си ви казва да праснете палеца нагоре на видеото. Добре, още 100 блинк. Още 100 кредита. Пинче весело, 20 джема плюс, 100 блинк, 1000 коинс, спрейче. Това ще го използвам, това е много хубаво спрейче. Супер. Още кредити. Блинк, PowerPoint. Добре, взимаме си ги 1000 кредита. Yes, взимаме ги. И вече сме Global Fame 3 звездички. Let's go. Супер, имаме пин. Още 100 кредита. 100 блинк. 20 джема. Тук се е изморило малко. 1000 парички. 100 блинга. 100 кредита. О, милото, вижте го как плаче. 1000 парички, още 100 блинк, още 100 кредита. О, да, ето го това с най-хубавия пин. Добре, плюс 20 джема, дигаме джемовете много брутално. 100 блинк, 1000 коинс. Тук ни обича това пинче. Стардропът ще ги запазя накрая. Още 10 джема, още 10 джема, още 10 джема. Още 100 блинк. Още 1000 парички. Още 1000 парички. Още 1500 парички. Нов плеер айкън. 100 кредита. Още 100 кредита. 100 блинк. 1000 парички. 1000 парички. И ето го първият скин на меча Тик. Ще ползвам този, който е последния защото просто най-много ми харесва. И този ще ползвам най-много, хора. Ето този ще сложим, екип много готово. Още 100 кредита. Още 100 кредита. И 15 рандъм стар дропа. Взимаме си скинът на Тик, който няма да ползвам този. Player Icon. И взимаме Годжира. Това се едно, Годзилата го казва. Годжира. Да, така е. Отваряме 4 стар дропа. Rare. Епик. Добре. Коинс дава, добре. Ще го приеба, добре. Още 50 коинс. Rare пак. Още 50 коинс. Праскайте палеца нагоре, за да се падне нещо. Супер рейър. Май усещам, че не сте праснали палеца. Праснете го. Оп, мифик. 500 кредита, това е добре. Пак мифик. Добре бе, хора, праснали сте си палеца.
Праснали ли сте го палеца? Браво. Рер, точки. Рер, парички. Рер. Това са такива за Brawl Pass или не знам. Супер рер, парички. Рер, пак парички. Добре, пак рер. Защо дава PowerPoint? Поне парички да дава. Аз буквално съм препълнен с тия PowerPoint. О! Добре, дайте Mythic Legendary нещо. Супер рер. Епик. Айде, става нещо. Нищо. Legendary. Сега отваряме Legendary Star Drop. Праскайте пареца нагоре. Абонирайте се за канала. И искаме да се падне нещо брутално яко. Кредити, скинове, PowerPoint-ове, джемове, всякакви работи. Искаме нещо яко. Отваряме го. 3, 2, 1. Бам! Отваряме го. Брат, Star Power. Това беше най-големия скам, който съм получавал. Нищо, натрупахме си доста голд, доста джемове. И датка на Мортис. Къде е Мортис? Даже го не целих. Обаче този първия Star Power е по-добър. Така. Сега ще макснем Биби и Спайк, защото имаме и хайперчарджовете. Ще ги макснем. Може да макснем и Сърч. Не знам, просто сега искам да максвам бролери, които имат хайперчарджове, за да им ги използвам. Реално това са тук са 3000 плюс 2005. Реално за колет ще стигне. Ще стигнат за тия тримата. От кит имаме 200 кредита. От кит взимаме тези 200 кредита. Добре. И реално сега... къде са? Тримата да ги максваме. Реално ние тук имаме ли някой друг с Hyper Charge? Добре, Джин го имаме, но е много далеч. Брук му го нямаме. Или пък вместо да го макснем, може да купим на Бул. Къде е Бул? Може да купим на Бул. Къде е? Макс може да и купим. Тоски на брутален Хермес Макс. Legend за Alpha Olympus. Добре. Ще направя видео, в което си купувам брутални скинове. Ще направя видео тук за Драго. Има време за всичко. Спокойно, хора, още 12 дена си има. Преспокойно ще си направим всичко. Като хората сега ще макснем само... За момента искам да макснем само Биби или Колет. Но пък дали да ги макснем тримата? Айде да ги максваме тримата. Максваме ги тримата. Добре, Биби е хайперчарджената. Спайк е хайперчардженат. И да, конца ни стига преспокойно. И Колет е хайперчарджената. Буквално, хора, вижте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 хайперчардженати героя. 10 хайперчардженати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 хайперчардженати и 16 макснати бролера. На Едгар. Дали мога да му го... да си дам всичките джемове за хайперчарджи на Едгар, не се служа. Но пък ако излезе тук някаква оферта за коинс, бих си я взел. Ама тия джемове сега ще ги запада. Така че...
ще си направя и клан в следващото видео с Драго или нещо подобно. Нещо такова. Имаме много блинк. Ще си купим брутални скинове. Може мифик скин да си купим, епик скин ще си купим задължително. Cupcake Dario може. Кръжът Пират Биби. Десперадо Поко. Доктор Едгар. Въпреки че аз имам меч Едгар. Филмейкър Бъз. Ето този брутален скин на Санди или другия такъв. Не знам кой повече ме кефи. Напишете долу в коментарите кой от двата скина на Санди повече ви кефи. Може да купим Кракен. Ето да, ето този Wave Hopper Jackie ще си го купа задължително. Само на Search. Ето този мога да си го купа. Този също мога да си го купя. Този скин. Ще си купа него, Джакито. Абе, доста скинове ще си ги купа. Той или той. Чакайте хора. Това е на Джин, а това е на Санди. Да. Що си мисля, че Санди има два? Що си мисля, че Джин има един? Като Макс Форса нищо не ни харесва. Тук някакви скинове може да поразгледаме да има. Ето този на колец с удоволствие бих и го купил. Той е много сладък. Брок на Гус не би го взел. Обаче той е просто сладко, симпатично детенце. Вижте го. Сладичък е. Той е просто малко симпатично дете. Напишете долу в коментарите да не мислите, че е така. Просто е много сладичък. От ранките тук не се падат работи. Ето този скин искам да пакна от ранките. Този искам. Байрана може да си го пакна. Постъл Брока също го искам. Така че това ще е за това видео, приятели. Абонирайте се за канала, праскайте палеца нагоре и до следващия